2683 ученици от областта ще се явят на национално външно оценяване след 7 клас в област Стара Загора. Предстоящите изпити са на 18 май по български език и литература и на 20 май по математика. Началото им е от 10 часа и с продължителност 2 часа, а за учениците с специални образователни потребности времето за попълване на тестовете ще се удължи с 40 минути. Изтегленият вариант за изпитите ще се получи от Министерството на образованието и науката чрез електронната система, която има всяко училище. С оценките от двата изпита, учениците ще могат да кандидатстват във всички училища професионални гимназии и профилирани гимназии с прием след завършен седми клас.